Поляка с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георгия? Нали байколите дай парите за нея, бе? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с каруцата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митко. Мам да храня жена и деца, Гледай си работа, Георгия. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти устай царевицата ми, той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзалат. Ма ние нали при бай точно щяхме ходим, Георги? Не знам, стой педерас, до кога се занимава с царевица? Половин година ви чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя да го иба, в майната циганска да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му. Митко! Димитре! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай са те дета напсуех, ама виж сега, ама аз ти дах цареца, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момчета. Какво направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за кога че? Майка ти да иба! Байколо! Излез, Байколо! Гошо иска да въби, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и всякато изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти си иба! Той ли Байколо, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тъмън сварих ракийката, ма пишна останах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма ник за един път ракия. Майка ти бъжлек. Кои иска ти има мизинци? Не го че, ако искаш тогава с моята черпя едно мизинци. Знаеш кой хубаво? Ако искаш, куце, искаш? Виж са, Коло, тук става просто за моята царевица. Момчето каза, че ти ще платиш на нея. Нищо няма да плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ми правиш? Нали казвам, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще бой, селери, не искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Ари, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще вафани с майка ти и ще вайбей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба педарача мръсно. Пенсионер, къв ти проблема на тебе? Не ме бай, Георгия, пак си пиян да мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха, че са навсегда, нали ти рива? Откраднаха го, ама тебе, какво те интересува за моя чесън, бе, папак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Ма ти ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! Да ти нещо мой да опече цяло агни, бе! Гошо, айде да отидем до стомат да вземем агни, бе! Идей ти агни, аз имам кокошки, бе! Коло, виждам хуй в огъня! Къв кой ти каруца? Ситих се за царевицата. Спокойно, не так, виж го тия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре две врабчета май са и бъд, бе. Тогава, ако искаш, ще набия една чекия, бе. Да, ама трябва да ви призная нещо. Оне ден ме скопиха и сега нямам ташаци. Ти ко нямаш ташаци, как се направиш чекията? Никак.
се разплача. Спокойно, моето момче. Оня ден скупихме коча и май запасах младете. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи маде на коч. И как ще стане сега тази работа? Гошо, иди при него малко, е. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли мадети на кочата, мън ги слушах в трубичка да ти е по-удобно.